Георги Георгиев е пред нас на фона на тази красота, която виждаме в залата във Владиславово. Главният съдия на държавния шампионат, кръкодържавния шампионат по бодибилдинг. Какви са участниците, какво ниво очаквате и как ще премине над преварата? Добър ден! Това е за трети път се провежда Купа Класик във Варна, което е кръкодържавното първенство. По състезателния списък има над 80 участници, подали заявки за състезанието в различни категории, младежи, девойки, мъже, жени и ветерани. Във всичките категории, бодибилдинг, бикини фитнес, мъжка физика. Състезанието ще протече по правилника на международната IFBB федерация. Очаквам много самопредставяне, тъй като следващата седмица в Карлово са финалите на държавното първенство и всички състезатели са абсолютно добре подготвени. Тоест там ще бъдат ясни имената на шампионите? Да, за годината, за 24-та. Колко кръга включва държавното? Три кръга. Първите два кръга бяха пролета в Русе и Пловдив. Това е последният кръг и финалите са всъщност тая седмица, уикенда в Карлово, Петъксъл. Как стоят нещата с този спорт, който е изключително грациозен и красив в България? Има ли желаещи кандидати? Има много желаещи, има много състезатели. В последните години федерацията включи много разнообразни категории, не само културизъм, което привлече много повече състезатели в различните дисциплини. Има огромен интерес. За съжаление, състезанията са по-малко, тъй като подготовката на състезателите е много трудна и скъпа, но радваме се на огромен успех. Така ли се нарича бодибилдинг? Някои му казват културизъм, други... Точното определение на този спорт какво е? Бодибилдинг? Бодибилдинг, да. Останалото наричане е погрешно. Сега възприехме терминологията на Международната федерация, Интернационална бодибилдинг и фитнес федерация. Преди време беше Българска федерация по културизъм и фитнес, а сега наименуванието е Българска бодибилдинг и фитнес федерация, следвайки указанията на Международната федерация. Струват ми са много класовете и много особени наименования, така не знам, екзотични. Да. За човек, който не е присъствал, както ви казах, преди около 20 години имаше само няколко категории. Те бяха основно културизъм, мъже, културизъм, жени. Вече има... Това знам и аз, да. Различни дисциплини. В културизма категориите се разделят на килограми. В новите дисциплини, като класически културизъм, класическа физика, мъжка физика, бикини фитнес, предамските категории, там категориите са на височина, като при някои от мъжките категории класическа физика и класически бодибилдинг имаме категория на височина, като има максимално определено тегло, което може да бъде зададената категория. Вие минали ли сте през този спорт? Аз съм минал... На доста високо ниво? Да. Последното ми състезание беше 2000-та година, а преди това съм 6 пъти републикански шампион в най-тежка категория, балкански шампион, имам участие на световни европейски първенства. И това беше в далечните вече минало. Ама сега формата не е мръднала, ми се струва. Защото продължавам да спортувам. Това е нашият спорт, не е само спорт, това е начин на живот. И всеки, който е минал, продължава да продължи, да се занимава с физически упражнения, спазва някакъв хранителен режим. Това се е с течение на годините. Изграждат се такива навици. Благодаря ти много. Понеже си аниматор на проявата, желая ти успех. Приятно гледане.